Здравейте хора, днес ще ви покажем този сервер на Майнкрафт. Ще ви покажем ревютата, че ви да влизате. И да кажа нещо, че IP-то ще се сменя и така. Нека да започваме. Първият Warp е Warp екип. Хед хостерът е който сега е винаги в сервера. Той е главния. Той се направи хед хостер, той направи хостер. Следващия хостер е адмирал Мешки. Онер на Стимбомбата, Онер Костани и Онер Скелетон 298BG. Админи нямаме, хелпер нямаме и будери нямаме, но търсим, с това правим това ревю. Следващия Warp е Warp Event. Тук винаги правим Warp чест Event и винаги хвърляме в ето. Когато има Warp чест Event, махаме тази клетка и пускаме айтемите. А когато има книга, правим тази. Телепортвам ги тук. Да, телепортваме ги тук, хвърляме ми книга, даваме им рак. Това. Да, и Следващия този Warp е Warp Food, който е направим главния хостер. Аз си мисля, че ще го направя за животни, но така е добре. Пускаме една Следващия Warp е Warp Мега Jump Event. Event. Така. Ето това е джампа за евент. Виждате го какъв е. Ще ви покажа набързо наградата. Наградата е Diamond брони защита 4, 30 легендарки, 6 плошанки за сила, 2 плошанки за скок и 6 плошанки за сила, 2 стака стрели, 1 лук и 1 меч и другите мотика, лопата, брадва и кирка. Така. Следващия Warp е Nether, който е направен от мене и ми помогна Скелетон 298BG. Според мен това PvP за сега най-ми харесва. И аз помогнах малко. Да, и той помогна малко, забравих. Така чувайте, че има дупка да добавим. Това дупка. Е така. И така. Това е. Доволен съм от това PvP, което сме направили. Ми харесва. Следващото е Warp PvP, което е направено от всички ни. Или може да се само от мен, не знам. Това PvP може да го махнем и да направим много по-голямо, което аз съм го отмислил много добре. Тези стъби съм ги направил, че хората да могат да се изкачват като са в опасност или не искат да си сгубят айтемите. И направихме така, че да избягат. И тук сме добавили ендер честове, че да могат да си остават важните работи. Следващия, т.е. последния Warp е Рулес, който е направен лично само от Скелетон 298BG. Ето ги. Сега ще ви прочетем правилата. Забравяйте да искате ранг или да искате опа от онерите, хостерите и от админите. Наказва се с 15 минути, да. Става ли да покажа моите хомета? Да, ще си ги покажем. Който иска айтеми от админи или от хедхостера или от мене, от онерите там, сте бан за 10 минути. А когато грифате или псувате, той се отнася за
Аре сега телепортайте се да видите моите хомита. Ще се наказа с бан 45 минути. Така, той иска да му се портим до неговите хомита. Добре. Тоест, да, неговото хоме. Това е неговото хоме. Тук една стаечка с картини. Може да си добави легла, ако искам. Печките. Да покажем в честовете какво има. Много легендарки, които са сложени на геймод. Мечове с синчките енчанти. А броните са защита 4. Луковите са хубави. Тук кирки с ефективност 5, късмет 3, нешплевост, всичките са такива май. Не. Аре, И идват тук още телепортите са. такива мечови. Той пак иска да се телепортна. Опа. Тъпа. Гой монстър. Така. Това е хомето на един Костани, който е онерът. И живее с един ката, който го баннахме. Само просто за Ние и онера паднахме. Да, и он, защото сам този ката иска само просто за админ или там какво беше онер. И за VIP. И ние го бамнахме. След той Тинчеви го отбамна и ние го отбамнахме, защото Ай сега се телепортни. и тъпа. И накрая хомето на този, на Skeleton 298 BG, който е хубаво и сам направено от Guy Monster само. И така. Ай сега му стигна. Което? Не, това ти провали едната къща. Да. Това ти провали къща, това ти е. И Да. това беше от мене. Още едно, Абонирайте- още едно, още едно. Има още едно. Което бе? Има още едно. Което бе? Тъпате се. Тъпа Тъпате се. Skeleton 298 BG. Така, той иска с телепортник. Това хом е направено с Skeleton 298 BG. Това е честовете ни. Отгоре е леглата ни, където спим и правим неща, печем. А това е нашия шоп. Безплатен шоп с тук за това, храна и за работи, които забрахме да ги напишем. Които аз забрах да напиша, защото той не иска. Тоест нещо му е бъгнато да не му се появява тези числа. Аз забравих как се правеше, но това не знам как. Сериозно. Защо си ги написал? И то всичките. Пенче не си написал. Добре, се едно. Елате си работи. Пак се телепортни, има още едно хоме при мене. Колко хомета имаме, човек? Аре, още едно хоме, последното остана. Добре. Тъпа. Гой монстер. Което? Да. И това хоме, което го направихме всички. Да, днеска. Скелетон, аз... Да, днеска го направихме. И това предпоследното хоме, което ви показахме, го направихме двамата скелетон днеска. Преди малко го направихме. И това беше този клип. Очаквайте още. Абонирайте се мен, лайквайте, оставяйте един коментар. И IP-то ще се променя. Но ще се напиша Skype отдолу, когато искате. Добавете ме, че да може да ви казвам IP-то. Т.е. да ми казвате... Да му пращате IP. Да, Да пращате. да ви пратя IP-то, които не го нямат. Кой го направи? И така, това ще е този клип. И чао!